Днес мой гост е астрологът Гал Сасон. Той е утвърден автор и духовен учител, уважаван експерт по кабала и мистицизъм. За мен е истинско щастие, че отново ми гласува доверие за среща. Добре дошъл в Папараци за първи път на гуру учителя, духовен учител по мистицизъм, астрология и кабала Гал Сасон. Издадахте детето вътре в мен, нали не греша, детето, раждането на детето у вас. Аз толкова се вълнувам, защото всеки път, когато се видиме, плача, дано днес да удържа до края на предаването, да не се разплача, защото аз преди 4 години бях на регресия при вас. Аз се видях като войник, убиха ме, това беше много важно за всичко, което ми се случи след това, но не успях да го разтълкувам веднага. Какво представлява регресията? Регресията е начин, по който ти можеш да се върнеш към спомени от минали животи. Това е всъщност смесица от една водена медитация и хипноза. Целият процес ти помага ти да имаш достъп до спомени, които теиш от минали животи. Много често това помага да се излекуват теми в сегашния ти живот. Защото това, което преживяваш сега, е ехо на нещо, което си преживявал по-рано. Например, в минал живот ти си бил промушена от някого и този човек те е убил. В този живот ще се прояви по-мек начин, защото това е ехо. Например, когато си в една долина и извикаш името си, и това ехо идва по един много по-умекотен начин. И сега в този живот ти срещаш същия човек, влюбваш се, и след това той те изостави. И тогава ти преживяваш прободна рана в сърцето. И плачеш. И казваш как той направо те е убил. Промуши ме. Наистина е така. Но не в този живот. Това е просто едно обяснение как може да се прояви това. И не винаги е само лошо. Понякога може, връщайки се в минал живот, да излекуваш физически проблем, който имаш в настоящия живот. Съвсем наскоро правих една регресия с човек в Цюрих и тя носеше много депресивни състояния. По време на регресията, тя се усети между два живота и усети едно прекрасно разширение и единение с цялата Вселена. И това е състояние, което можеш да преживееш само когато нямаш физическа форма, когато си между два живота. Нарича се още да бъдеш в единение с Бога. Това, което препоръчах, е да се опита да съхрани това чувство. Защото тогава тя беше толкова щастлива. Но можехме да си говорим, защото това е регресия. Ако сега го чувстваш, значи можеш да го чувстваш и по друго време в твоя живот. Тоест за теб е възможно да си щастлива физически, емоционално и духовно. Така че запомни това и сега го внеси обратно в живота си като чувство. Регресията също може да ти помогне да се свържеш с таланти от минали животи. Едно нещо, което откривам и е сходно за всички традиции. Мистиците от всички традиции. Всичките вярват в прераждането. И индусите, и будистите. В ортодоксалния юдаизъм не се вярва в прераждането. Но в Кабала се вярва. Също традиционните мисюлмани не вярват в прераждането. Но мистиците суфи, те вярват в прераждането. Също така има традиции ифа в Африка, сибирските шамани, индианците. Всички традиции вярват в прераждането. Може да си имат спорове по всички други теми, но това е нещо, по което не спорят, то съществува. И когато ти преживееш дежавю, когато изведнъж се усетиш много близък с някого, въпреки че току-що си го срещна, това означава, че имате минал живот заедно. Също можеш да отидеш в някоя държава, в чужбина и изведнъж да се усетиш с едно ти е познато място. Най-вероятно вече си бил там. Така че ти можеш да преживяваш спомени от минали животи, дори без да си на лекция за регресия. Това нещо, което Гал Сасон е направил за мен и ми е показал, но е страшно интересно, затова го нося да го покажа. Това е карта на София, съответно такава карта може да намерите на вашия град и да изтеглите от интернет, на всяко едно населено място, дали ще е малък град или голям. А това е рождената карта на всеки един и забележете, когато ето това е центъра на София, когато се сложи с центъра на астрологичната карта, ето го напасваме. По тези сектори, тук са различните домове, се определя място, където работиш, където живееш, дали е най-подходящо и дали по този начин ще имаш печеливш бизнес. Ти трябва да направите една карта, тя се нарича местна карта на хороскопа. Налагате тези две карти, едната е върху София или града, в който се намирате. И тогава може да видите по тези линии, къде попадат. По този начин се вижда къде е силно влиянието на всяка планета, според посоките.
So where the moon Например, line там, needs a lot of time, it's good to have your е добре, house. Да бъде твоя дом. Знака на луната, кое? It's over here. И тук е худа нашия дом. Mm-hmm. Да. And this а is това е областта, която е добра и е свързан за взаимоотношенията. For finance. Или за бизнеса, за финансите. Maybe your partner can come from there. Или ти там можеш да намериш партньор. This area is also Тази линия е свързана с комуникациите. Ние тук затова this сме is the близо. Area of mysticism. А това е линията, свързана с мистицизма. So maybe your yoga place can be there. Например, там можеш да намериш йога място. Or the place that's Или място, на което ти ще усещаш, че ти е по-лесно да медитираш. And some places are not as easy. А на другите места, където е, например, Сатурн или Плутон, там може да не ти е съвсем лесно. Специално за зрителите на Папараци, световно известният астролог Гал Сасон се съгласи да направи годишен хороскоп за всеки зодиакален знак. Ето го и него. Може ли да кажете няколко думи какво ще се случи с България през 2019 година, тъй като за всички или поне за по-голямата част от нашите зрители е ясно, че вие имате по някакъв начин връзка с България, тъй като вашата баба всъщност е българска еврейка от Варна. 2019 за България. Интересна година, защото България е двоен козирог. От декември 2019 Юпитер ще се прехвали в козирог. 2020 ще бъде всъщност добра година за България. Този период ще започне вече към края на 2019. В хороскопа на България се вижда завръщането на Уран. Веднъж на 84 години. Значи трябва да си спомним какво се случило в България преди 84 години, да предположим какво ще се случи сега през 2019-та. Някаква цикличност има, доколкото разбирам, през тези 84 години заради тази планета. It's not a bad thing. Това не е нищо лошо. Ако обаче българите започнат с малко повече хумор да подхождат към себе си. Защото Уран е планетата на шегаджията. Също означава, че може да се появят и нови технологии в България. Нещо, което е оригинално, иновативно. И мисля, че това ще ви избави от национализма, който се случва в цялата Централна Европа в момента. И също така от цялата лудост, която се случва на изток от Русия. Защото Уран всъщност е бъдещето. It's young people. Това са младите хора. Демокрацията, свободата, силата на народа, любезността, алтруизма. Всички тези качества сега ще могат седно да бъдат свалени като една програма. Разбира се, от нас зависи дали ще отворим вратата, за да може тази енергия да влезе. Не трябва да се тревожите обаче за нищо, освен от факта, че се тревожите за всичко. Това е някакъв затворен кръг. Все едно имате някакъв нервен тик през цялото време да се тревожите. Но това може да се поправи. Тук има достатъчно розова вода, която да претопи всичко. Да започнем с астрологичната прогноза на всяка една зодия за 2019 година. Има три ретроградни планети, те са много важни. Всички ретроградни движения ще се случват във водни знаци. Тази година подобни неща ще се случват три пъти, когато Меркурий ще бъде ретрограден в воден знак. Може да има лоша комуникация, трудно разбиране. Not a good time to start projects. Не е добро време да се започнат нови проекти. Ще ни отнема повече време, докато отидем на среща. Ще забравяме неща и компютрите могат да се развалят. So, March 5 to 28. От 5 март до 28 март. July 7 to 31. От 7 до 31 юли. И от 31 октомври до 20 ноември. Това са единствените периоди на ретроградни планети, за които трябва да се притесняваме. Всъщност, 2018 имахме много повече ретроградни планети. Тази година доста по-добре ще протичат нещата. Но извън тези ретроградни планети, хората трябва да помнят затъмненията. Те са винаги много важни, защото те ускоряват и увеличават енергия. Те са като високоговорители на космическата енергия. През януари, юли и декември се има затъмнение в Козирог и в Рак. Отново става въпрос за водни знаци. Така че в тази година ние ще трябва да се научим как да се движим с поток. Нека да започнем с Овен. За Овена ще има доста голям фокус върху кариерата. Понякога може да има проблеми с фигури на влияние, като баща или шеф. Овните не обичат да им се казва какво да правят. А тази година ще е трудна за тях. Най-вече по отношение на някакъв автомобил.
авторитет, който ще се опита да наложи неща върху. But they have to focus on the home and family. Те обаче ще трябва да се насочат към дома и семейството. That's their positive lesson. Това ще бъде положителният урок. И Юпитер ще бъде в дома на пътуванията. So it's a great time. Така че е добро време за пътуване. Places, learn a new language. Да се научи нов език. Да се свържат с мултинационални корпорации. И също така ще могат да подобрят взаимоотношенията си с близките. За телците, доста налудно време. Веднъж на 84 години, Уран, която е планетата на тази налудна енергия, ще се прехвърли в техния знак. Последния път това се случи 84 години по-рано. И това е било времето на голямата депресия. Затова към края на годината и в началото на 2020 е възможно да има проблеми с финансите на глобално ниво. За близнаците е малко по-различно. Because Saturn is in their house of sexuality. Защото Сатурн е в дома на сексуалността. So they're gonna look at the Taurus. И те ще гледат към телците, които постоянно ще правят секс. And they're not having so much. Обаче те самите няма да правят толкова. So it means that Gemini are changing. Тоест близнаците ще променят отношението си към сексуалността. Taking responsibility. И ще поемат малко по-голяма отговорност за това какво привличат или кого привличат в живота си. But it's also the house of death. Това обаче е и дома, свързан с смъртта и трансформация. So Geminis are gonna feel like. Така че близнаците ще се чувстват все едно трябва нещо да умре, за да може да се роди нещо ново. Но също така ще получат и разширение. Through marriage. В брака. Може да има нови партньорства в работата, по-добра енергия по отношение на съдебни дела. И също те ще имат и по-добра защита от техните врагове. Астрологичната прогноза за останалите зодиакални знаци очаквайте в следващия брой на Папараци.